Дърветата са част от живата природа, е най-естественото нещо сред нас, в средата ни на живот, да има дървета, храсти и зелени площи. Всеки знае за тяхната важност от гледна точка на шумоизолирането, на обирането на праховите частици, на понижаването на температурите в населените места. Ние сме изостанали, специално за София, сме изостанали с десетилетия. С десетилетия по отношение на дърветата. Цялата власт по отношение на дърветата е в ръцете на общините. Те са собственици, ако дърветата са в общински територии. Те трябва да полагат грижи за дърветата, те трябва да контролират дали са положили грижи за дърветата, те дават разрешение за отсичането, те дават разрешение за строежа и съответно контролират и озеленяването в парцелите при строителство. Всичко е концентрирано в общините. Да почваме да разсъждаваме по въпроса как ние да включиме природата в града. Защото те иначе сме все повече се отдалечаваме. Просто да й позволиме да съществува. Здравейте с поредния епизод на Право на природа, един подкаст, който от Зелени закони правим с активисти, които се борят за различни казуси за природата по своите любими места. След като си говорихме за пожарите и как природата изчезва, още една много лятна тема. Имаме ли достатъчно дървета в градовете, за да оцелеем в големите жеги и изобщо какво се случва с градските дървета? Темата за зелени градове, градове за хората е предизборна дъвка всеки път, когато се стигне до избор на ново градско управление, но като че ли политиките не се променят много. Днес си направих упражнението да погледна култовата книга "Градове за хората" на Ян Гел. Тя беше издадена в България дори по инициатива на Столична община с тогава новия главен архитект Здравко Здравков, с заявката, че политиката за презастрояване ще бъде променена. Не се случи така. Продължиха застрояванията на зелените пространства, специално в столицата. А последните години наблюдаваме все повече градове, които изсичат емблематични свои залесени улици. Граждани се организират, протестират, но в крайна сметка дърветата изчезват. И да си поговорим за това. Днес сме поканили Велислав и Мяна, които се пребориха с община Русе, за това да докажат, че гражданите имат право на думата, когато се секат дървета, но в крайна сметка дърветата ви изчезнаха. Тома Белев, който е експерт по гори, по градско планиране, беше и общински съветник в столицата. Биографията му е толкова дълга, че няма да разказвам всичко. Аз съм представител на Зелени закони и традиционно ще водя подкаста и много се радвам, че днес успя да се включи Бояна Василева, която е дългогодишен член на нашия екип на Зелени закони. В момента работи в Брюксел в програма LIFE на Европейската комисия, а по образование и по активизъм е ландшафтен архитект, който се бори за базиране на природата решения. И така, ако искате, всеки може би да каже от каква гледна точка се интересува и кое е най-важното за градските дървета за него. Тома, искаш ли да започнеш? За мен е задължително трябва да има градски дървета и колкото се може повече, толкова по-добре. Защо са важни? Аз съм чувствителен на горещината и ключово за мен функция на градските дървета е намаляване на температурата на въздуха в градовете. Мяна? Аз не съм предполагала, че трябва да обяснявам и да доказвам необходимостта от дърветата в града. Дърветата са част от живата природа, е най-естественото нещо сред нас, в средата ни на живот, да има дървета, храсти и зелени площи. Всеки знае за тяхната важност от гледна точка на шумоизолирането, на обирането на праховите частици, на понижаването на температурите в населените места, но някак си
това или го забравяме, или не знам, просто трябва да се убеждаме в тези неща и затова се опитвам с каквото мога да показваме и на гражданите, и на институциите за значението на дърветата в градовете. Всъщност тези неща, които казваш, температура, влажност, градска среда, непрекъснато гледаме картинки, които включително градските управляващи споделят, нали, какви градуси е под дървото, какви градуси е на бетона, как трябва да се превръщат градовете в по-зелени. Това си остават картинки. Велислав, на теб, защо ти е важна тази борба? Защото разликата в населени места, които са добре озеленени и такива, които липсва достатъчно дървета, е 5-6 градуса. И това, освен чисто здравословните проблеми, които може да предизвика при по-възрастни хора и при по-малки деца, пък и при здрави хора. Нали, едно е температурата да е 30 градуса, друго да е 36. Разликата е чувствителна. Но освен това, циркулацията на въздуха, когато имаме големи температурни амплитуди, когато няма дървета, точно това се получава. Тогава тия бури, които виждаме, че с промяната на климата зачестиха, те ще бъдат още по-силни, ако дърветата в града ги няма. Ако няма дървета в града, бурите ще бъдат толкова силни, че няма да може да има и покриви в града, няма да може да има и прозорци в града и ще трябва да живеем в бункери в града, което мисля, че не е вариант. Бояна, за теб темата за дърветата в градовете? За мен, аз като ландшафт архитект, за мен е всичко, мисля, си така да го кажа, но така също и от естетична гледна точка. Освен комфорт, здраве и някаква естетика, психологично здраве също бих казала, естествено природата, биоразнообразието. Преди много години веднъж работих по един общ устройствен план и си говорих с колеги и казах, окей, ние трябва да помислим и за биоразнообразието в градска среда. Тогава беше, ама как градска среда няма биоразнообразие? Аз бях така, как така? Има. Нали, вече съществува това нещо, биоразнообразие в градска среда и всъщност това е нашата връзка с естествено, както нали, казах преди малко, нашата естествена връзка с света, така да го кажа. Така че безкрайно важно бих казала. За мен е погледа, мисля, като си дигнеш погледа от къщи, от бюрото, да погледнеш към зеленина. Когато се разхождаш, да се разходиш сред зеленина, всеки го предпочита. Така също една зеленина повишава цената на имотите. В смисъл, това според мен също е доста важно. Нали, вече като ландшафтен архитект, когато наистина си вика един ландшафтен архитект и той направи парка и градината около, дали ще е къща или около жилищна сграда, нали, всеки ще предпочита една жилищна сграда, която е озеленена отпред, отколко да си купи имот в нея и ще даде малко по-висока цена, за разлика от имот, който няма нищо около него. Дори от тази гледна точка. То е до някъде дори абсурдно, когато се гледат рекламите на имоти в София на едни места, в които няма нищо освен бетон. Всичките им реклами са с дървета, планината Витоша като фон, въпреки че тя вече въобще не се вижда от поредния строеж. Да, очевидно има маркетингова полза, но на мен ми се иска само да споменем едно изследване, за което ти си ми разказвала по време на COVID, точно за психичното значение на достъпа до природа. И мисля, че дори излезе нещо като правило в някои от европейските документи, че градското планиране трябва да е такова, че жилищата да имат до 5 минути от жилището отстояние за най-близката зелена площ. Не знам дали беше парк или просто зелена площ, но по време на COVID мисля, че всички усетихме болезнено колко важно е да можем да излезем и да сме сред природа. От гледна точка на това декоративната функция, на мен ми се струва, че хората забравят, че дървото през прозореца не е просто украса. Топлината е все по-осезаема, но нещо, което не казахме, според мен е ужасно важно, е пречистването на въздуха. Защото освен затопляне, имаме и засушаване, имаме и запрашаване, особено в градска среда. Дърветата ни спасяват от много други здравословни проблеми, стига да ги има.
И ти каза като ландшафтен архитект, нали, че това в крайна сметка ти е и занаят, но градските дървета не са само зелените площи между сградите, не са и само парковете. Общото в града би трябвало навсякъде да има дървета, за да има някаква връзка между тези техни функции. На Тома беше нещо, което той ми е разказвал, че всъщност уличното озеленяване е дори по-важно от парковете. Имам предвид дърветата, не просто озеленяването. Просто като площ е възможно да е по-голямо от отделните паркове. Ако говорим за ползи, от всяко нещо има полза. И от парковете, и от уличното озеленяване има полза, и от специализираните и озеленени площи, каквито са гробищите и нататък. Те са многократно ползите. Нещо, което не споменахме, примерно това е функциите на дърветата по отношение на водата. В момента пречистването на 1 кубически метър вода от пречиствателната станция в София, мисля, че около доставка и пречистване около 1 евро кубика. Дърветата са от тези инструменти, които позволяват на повърхностната влага на валежите да влезат в почвата. Част от тази влага те транспирират и изнасят, тъй че ефективността на отделните дървета в зависимост от големината и площта на листната маса е различна, но да речем винаги спестяват едно пречистване, което не е необходимо в случая, нали, когато водата влезне подпочвено и влезе в дълбочина или се изпари, то това намалява разходите на общината, т.е. намалява нашите разходи. И освен това съдържа водата при наводнение, нали така? Да, това е по-малката функция за задържане водата на наводнение, по-голямата функция, защото наводнението за с високи води. Нали, вероятността една гора да те спаси от наводнение е по-малка, но в постоянното обитаване, т.е. 365 дни в годината, дърветата, особено и болистите, те дишат, транспирират, нали, свършват работа, която сме им възложили в градовете. Даже се направих наскоро усилието да проверя колко струва едно дърво. Изкуственият интелект ми каза при вашите цени в България около 46 до 50 хиляди евро. Седнахме да разнищваме защо. Нали, на 50-та година, ако засадим едно дърво в момента, при нормална възвръщаемост на инвестициите, то вече започва да струва, ако сега е струвало 250 евро разхода, то след 50 години неговата цена е между 11 и 18 хиляди евро, в зависимост от процента на възвръщаемост. Ако добавиме разходите за неговата поддръжка, ако добавиме услугите, които свършва, защото реално едно дърво, примерно, ти спестява шума. Ако оцениш вместо дърво да сложиш една бариерна плоскост, тя също струва пари и нейната издръжка. Ако сметнеш колко вода ти спестява да стигне до пречиствателната станция и ти спестява електричеството, ако сметнеш стойността на това, което говорихме, естетическата стойност, защото реално погледното дърветата ти допринасят изключително много. Нали, край парковете имотите са в пъти по-скъпи, отколкото извън парковете, независимо, че са в един район. И множество такива функции. Накрая действително може да излезе, че едно дърво струва около 50 хиляди евро, даже и повече. Това е голям проблем при управлението, защото общинските еколози, нали, те така ги водят еколози, не го отчитат и много лесно почват да препоръчват премахвания или кастрене, което в най-честия случай води до съкращаване живота на градските дървета. Ако си говорим все още за засаждане, защо толкова често засажданите от общините дървета не достигат някаква голяма възраст? Има ли някакъв проблем в грижата за дърветата или в избора на вида фиданки, които засаждат? Защо всъщност, секат, всички виждаме, но защо не се подменят дърветата?
Основният проблем при младите дървета е тяхното поливане. Първите 3 години поне те трябва да се поливат регулярно, като почнем от май месец до септември. Зависи колко вода се налива, но може би всяка седмица или на 10 дена. Трябва да имат достатъчно големи посадни места, за да могат да поемат водата и при поливане, и при валеж. Освен това, крайно вредно е асфалтовите тротуари. Те не пропускат вода. Значи много е важна настилката. Или трябва да са плочки без бетонна подложка, или паваж, или нещо друго, което пропуска водата. Асфалтовия тротуар на практика унищожава дърветата. Посадните места около тях, както казах, трябва да са достатъчно големи. Кастренето, когато вече станат големи, също е много важно, но не повече от 20% от короната. Кастрене, при което се маха всичката листна маса и чакаме дървото да изби. Едно, че отслабва самото дърво, съкращава му живота, но появилата се корона е много по-гъста от нормалната и при един силен вятър дървото има голяма вероятност да падне. Така че лошата грижа, води до лошо състояние на дърветата и последващо тяхно премахване. Съдим малки дървета, не ги поливаме редовно, не ги им правим достатъчно големи посадни места, съответно трябва да съдим през година-две все нови и нови. Това е един комплексен въпрос, който ако не са изпълнени няколко условия, няма да се получат нещата. Добре, за сградите има устройствени планове, общи устройствени, подробни устройствени. За дърветата къде е планирано, къде ще има посадъчни места, какви ще бъдат те, колко често ще се подменят или поне ще се преглеждат стари дървета, за да бъдат постепенно, а не ударно заменени с млади. Има ли някакъв устройствен план за дърветата? За съжаление, посадъчните места не са регламентирани в нито един документ, поне аз доколкото съм проучвал и говорил с специалисти. Картотекират се дървета над 10 или над 20 години, в различните общини е различна базата, но самите посадни места, ако проекта на улицата е направен както трябва, го има, но може и да ги няма. Кой го прави този проект на улицата? Проектанта, който е за самата улица, за строителството на улицата. Да, значи при инвестиционния проект, при одобрението му, трябва да има съответната площ предвидена за озеленяване с дървесна растителност. Тя дори трябва да е в проекта начертана, къде точно ще бъде в съответния имот. Но това е само площта. Там няма задължение да се отбелязва къде ще бъдат самите дървета, т.е. посадните места не се регламентират. А като брой? Като брой, говорим за площ. Ни казваме, примерно, че от 1/3 от имота, ако трябва да бъде озеленен, 10% от зелената площ трябва да бъде с дървета. И тогава проектанта може да сметне едно дърво от съответния вид, короната му колко ще стане голяма максимално и ако, т.е. тия 10% от имота трябва да бъдат озеленени, се смята колко дървета трябва да бъдат сложени на това място, за да покрият с короната си съответната площ. Да, Бояна проектирала, дали? Да. Айде обясни сега като проектант. Да, не, в смисъл, добре беше обяснено. Това се случва, ако говорим на ниво парцел, по това, което ти зададе идея. Общи устройствен план като най-високото ниво на планиране на целия град. Там имаш отделен план, който е зелена система. В него се определят къде са парковете, общини парковете се определят, също всяка една зона се определя какъв процент озеленяване в самата нея трябва да има. Сега, добър въпрос за уличните дървета, кога и как се определят. Може би вече на по-ниско ниво, когато се отиде на подробен устройствен план, там може да се заложат. Включително могат да се заложат за уличните дървета самите места, където ще бъдат посадъчното място. Ама правят ли го? Правят ли го? Така, сега вече като отидем на ниво парцел, за което говорихме допреди малко,
Абсолютно смисъл, на проект се прави, да. На проект се прави, но за съжаление много често не се реализира, за най-голямо съжаление. И тук бих казала, че инвеститорите също са виновни, защото те предпочитат да не го правят. Защото им е по някакъв начин по-евтино. И много често инвеститора също... всеки един участник в инвестиционния процес и включително и в поддръжката има своето значение в съществуването на едно дърво. Тоест, всеки един от нас може да допринесе за това да го има това дърво или да го няма. Когато, примерно, купувачите на един имот кажат, ами окей, в смисъл на мене не ми харесва така, както сте го направили, искам да сведна от цената, нали, това е много сериозно съзнание на обществото, до което трябва да достигнем, и аз считам, че в крайна сметка не би било чак толкова трудно да бъде достигнато, да се изисква да ги има тези дървета. Те ги имат на план. Така, въпросното картотекиране на дървесната растителност, това върви от 20 години във всички ни общини, всяка една община на България. Те са задължени по ЗУТ да имат това картотекиране. За съжаление, така, винаги, когато бях още даже в университета, гледахме едни картотекиране още по време на социализма, имало едни архиви в листове, всяка едно дърво описано вид и възраст и място конкретно. Сега с новите технологии всичко това би било супер лесно да бъде направено. За съжаление нямам представа къде се забуксувам. Най-вероятно общините просто не искат да инвестират. Мисля в ГИС-системите, които имат за всеки един слой зелена система, ако бъде сложен с всяко едно дърво, нали, ще бъде улеснена много нещата, но първо може би пари, второ няма проследяемост, няма прозрачност и съответно много по-лесно стават издаването на тези разрешения за премахване на дървесна растителност, защото има ли го? Няма го. Къде го има в документацията? Аз с едно подозрително отношение към нашите управляващи. Първо бих казала, че за инвеститора е много ясно. Колкото по-малко зелена площ, толкова повече места за паркинги, за още някакви квадратни метри, които да бъдат продадени. Но наистина това е въпрос на купувачите, за да обърнат тая логика. А за общините се чудя доколко така е теория на конспирацията, но ако не се знае къде е едно дърво, то може да бъде отсечено по-лесно. Не знам, едва ли използват градските дървета за продажа за дървесина, но си мисля, че обществените поръчки за нови градски дървета и постоянното засаждане всяка година с едни нови стотици дръвчета, защото предишните, видите ли, не са се хванали, не струва ефтино. И това са нашите данъци. Но аз мисля, че големия проблем е, че цялата власт по отношение на дърветата е в ръцете на общините. Те са собственици, ако дърветата са, нали, в общински територии. Те трябва да полагат грижи за дърветата, те трябва да контролират дали са положили грижи за дърветата, те дават разрешение за отсичането, те дават разрешение за строежа и съответно контролират и озеленяването в, нали, парцелите при строителство. Всичко е концентрирано в общините. Тоест, те, ако искат да си свършат работата, могат да го направят. Ако обаче не са заинтересовани, няма никой, който да може да ги проконтролира. За мен контрола върху грижата за дърветата и разрешенията за отсичане не трябва да бъдат в ръцете на общините. Може би трябва да са в ръцете на РИОСВ или някой друг орган, но всичко в ръцете на общините, това им дава безконтролна власт. В крайна сметка видяхме с вашето дело срещу община Русе, че гражданите имат инструменти за контрол. Разкажете, ако искате, в крайна сметка, какво успяхте да направите? В случай те не бяха спазили процедурата по обявяване на намерението, че ще отсичат. Те ги отсякоха, защото започнаха да правят ремонт на улицата, но преди това не бяха обявили, че ще ги отсичат и всъщност ние това оспорихме в съда. И на две нива в административния съд в Русе и в Върховния съд. В крайна сметка успяхме да докажем, че са отсечени незаконно. В този случай аз искам да подчертая, че е важно хората да участват от една страна като контрол някакъв и от друга страна
А, В случая ние доказахме, че процедурата е нарушена и вече те започнаха да спазват процедурата и да пускат обявления на сайта на общината, когато възнамеряват да отсичат на дадена улица дървета, и в този процес всъщност гражданите могат да се включват с мнения и с предложения. И нали, с делото се надяваме някак си хората да повярват, гражданите да повярват, че трябва да са активни, трябва да участват в тези процеси. Аз видях, че всъщност съдът в прав текст е казал, че гражданите като физически лица са заинтересована страна и общината не може без тяхно знание, което е много ясно отсъждане. И бихме могли да го ползваме, но това, което аз се чуя, в крайна сметка на много места гражданите протестираме. Ние протестирахме 1 година за улица Опалченска. Да кажем, че независимо дали процедурата е изпазена или не успяваме в крайна сметка да ги спрем, да отсекат, защото наистина властта е тяхна. Нали, уж са наши избраници, но в крайна сметка, въпреки че гражданите казват, не, този проект не ни харесва така с отсечени дървета, на много места, Русе, Бургас и така нататък, дърветата изчезват. Чудя се, различните общини в крайна сметка се ръководят от едни и същи закони, но имат различни наредби за зелената система. Те доколко влияят на различен тип управление в различните градове, знаете ли? Първо, дори в самия закон материята за отсичане и грижата за дърветата, тя не е първостепенна в нито един закон, в нито една наредба. И малко беше трудно да установим наистина какви са основанията за отсичане на дървета в урбанизирани територии. Делото, което водихме на 2 инстанции, не даде отговор точно на този въпрос. Оказва се, че правните основания за отсичане на дърво в урбанизирана територия са само 2. Или дървото, ако е много болно и е станало опасно за гражданите, и това е доказано с санитарна експертиза, или ако ще се строи върху самото дърво. Но не е просто в парцела, нали, някъде ще се строи или ще се прави ремонт на улица, а трябва инвестиционния проект, нали, с проектната си документация да доказва, че върху самото дърво ще се строи и това е вече основание за неговото премахване. Той са единствените 2 основания правни за премахване на дървета в урбанизирани територии. Той, че на някой му прави сянка, не му харесва, цапа му и тъйна нататък, не са основания за премахване на дърветата. Също така намерението и осъществяването на ремонт на която и да е улица сам по себе си не е основание за премахването на дърветата. Трябва документацията строителната да доказва, че върху това дърво ще се строи и няма друг вариант, трябва да бъде отсечено. Правенето на ремонт, дори основен ремонт с разрешение за строителство, само по себе си не е основание за премахване на уличните дървета. И това бяха най-основните изводи от тия 2 дела. Съответно, ако общините си дават труда да спазват законодателството, те би трябвало да уведомят гражданите още при започването на изготвяне на административен акт, с който смятат да отсекат дърветата. Гражданите имат право да участват в неговото изготвяне чрез някаква форма на обществено обсъждане. Това е едното. Второто, вече след като е изготвен, те трябва да го публикуват и да дадат 30 дни срок за неговото обжалване. Тогава гражданите също биха могли да обжалят. Това са начините гражданите да контролират процеса, ако общините обаче спазват закона. Ако не го спазват, първо отсичат дърветата, след това и ние ги съдим, нали, съда казва, че те са ги отсекли незаконно и биха могли общините евентуално да отнесат някоя глоба, но, за съжаление, дърветата са заминали. Този, който го е подписал, може да отнесе и някоя година. Случва ли се някой да понесе отговорност? Въпросът е, че към настоящия момент ние не отчитаме стойността на дърветата. Тоест, ако едно дърво действително струва на 50 години 20 000 евро, нали, кмета като е разрешил 8 дървета да се премахнат и заповедта му не е издържала в съда,
се оказа, че той всъщност ощетил общината с едни 160-180 хиляди евро и от тук нататък вече това си е работа на прокуратурата. За прокуратурата не ми се говори. Не, то естествено. По принцип, ако работят системите, то няма да имаме нужда. Нали? Да, и аз казах, ако общините спазват закона. И всички останали. Защото даретата са последна грижа. Като общински съветник си спомням, нали, приемаме подробен устройствен план на един булевард с 8 метрови тротуари. Викаме, хора, малко ми се виждат дърветата, но то няма място. Ние сложихме електричеството, да сложихме кабелите, сложихме газификация. Аз съм направил, озелинителя там обяснява как е направил всичко възможно и не успели да сложат ни 50 дървета на 8 метров тротуар с дължина 1 километр. Това е последна грижа, защото имало нужда от газификация, нали, така била идеята. Кой в момента ще ползва газ, не е ясно, но дарета няма. Просто трябва да... Аз предизвикам по-скоро икономистите да извършат една оценка реална на дърветата във всеки един град, в 2, 3, 5 града, да видим колко струва едно дърво на обществото и после да си ги гоним те, които взимат решение. Защото реално погледнато в момента, за да направят по-ефтин ремонта на 10 метра тротуар, нали, те унищожават имущество, което е много по-скъпо от тези 10 метра тротуари или от оскъпяването при неговото запазване. Тъй, че не е окей това, което се случва в България, още повече с европейски средства. Наскоро ми попадна един проект, който сега върви в Димитровград. 3 булеварда ще бъдат изсечени над 200 дървета, ще бъдат засадени 250, ама това си е нарушение първо на европейското право, защото те не са ги посадили предварително, за да се убедят, че няма да спадне покритието с короните и нататък, а реално просто се усвояват едни големи средства за ремонти. Ще изсечем 200 и ще залесим 250, от които не се знае колко ще доживее до някаква по-стабилна възраст, в която да имат екосистемни функции. Нещо, което споменахте, регламента за възстановяване на природата изисква да не се намаляват короните на дърветата, а след 2030 година, доколкото знам, даже да се увеличават. Факт е, че последните 2 години, откакто 24-та година този регламент беше утвърден, в България е нарушаван. Какви са стъпките, за да започне да се прилага в крайна сметка? Трябва някоя институция да успори, ние гражданите не можем. Не можем. Те успориха в Русе, постоянно посочваха регламента, обаче съда така мисля, че не успя да го разгледа. Не се произнесоха. Да, не се произнесоха по регламента. Той имаше един куп други нарушения. А и въпросът с регламента е, може би трябва подзаконова нормативна база да бъде разработена, предполагам, от Министерството на регионалното развитие или екологията. Не, по принцип регламентите са пряко приложими в държавите членки. Не знам, Бояна, имате ли друг случай от други държави членки, където да се прилага в тази му част регламента за възстановяване на природата? Не, тъй като в момента все още се очаква всички тези планове на всяка една страна членка да изпрати своя план, където ще бъде описано какво са предприели, какво се е случило и с всяка една част на плана. Така че нямаме междувременно какво се случва. Да. Не. Но те общините въобще не работят по този регламент. Няма отчетност, която те да събират, колко са короните, какъв е приръста, колко дървета, нали, се планира да изсъхнат или да кастрят. Тоест никой в общините няма информация за короните на дърветата, какво се случва с тях. Нали, дърветата се кратикират като дървета. Короните, да, описват се към дървото, но никой не ги смята. Тоест те трябва да почнат да работят по... Да имат базовото покритие към 24-та година, колко са били тия... 18 август 24-та сме точни и на 1 септември тази година България трябва да успее да си депозира плана за възстановяване на екосистемите, където в едната от точките по отношение на изпълнението на член 8, който касае
озеленените площи и покритието с дървесни корони, трябва да посочи кои са градовете, които прилага съответния регламент, каква е площта на короните, каква е площта на озеленените площи. Това ми е доста интересно как ще се случи, защото не съм го видял още нито МРРБ да го възложи, нито някой община да се затруди. Иначе реално погледнато, във всеки административен акт, заповед или нещо, което кмета подписа, за да разреши отсичането или залесяването, той трябва да го мотивира с това. Ние към 18 август 24 година имаме километър и половина покритие на земни корони, с премахването на това дърво няма да се намали или тъй нататък, но това го няма. Не съм го видял, аз съм гледал доста заповеди и решения на кметове, още не съм видял някой да се позове на регламента за възстановяване на природата, камо ли да го изпълнява. Аз се чудя защо добрите практики, нали, които всички ги говорим от много години, нали, пак с тези картинки, когато има дърва колко е хубаво, когато няма колко е лошо, толкова ли е скъпо и трудно, нали, да се изпълняват? Първо, да не се изсича една улица наведнъж, когато едно дърво остарее, да се замени с младо. Да не се третира срещу полейци с сол, ами с амониева селитра и да се чисти снега. Нали? Някакви такива неща, които ще помогнат дърветата да са по-здрави и да имат по-дълъг живот. Защо не се правят тези неща? Според мен основно и няма разбиране в общините, а може би и в обществото не е достатъчно колко полезни, колко скъпи са ни дърветата, колко комплексни услуги ни оказват и колко зле ще стане без тях. А според мен ги премахват просто от неразбиране, че трябва да се подменят постепенно, а не наведнъж, че няма такова понятие, нали, старо дърво, има здрави и болни дървета. Никъде в законодателната база няма понятие младо или старо. Или са здрави, или са опасни и трябва да се премахнат. Ако са здрави, трябва да си останат. Всичкото това нещо не се разбира. Според мен от неразбиране идват повечето проблеми. И това е нашата мисия на граждани да обясняваме, да убеждаваме, че наистина ни струва твърде скъпо, нали, небрежността, с която се отнасяме към дърветата. Всъщност има едни за мен леко смешни, но очевидно имащи почва в обществото обяснение за сеч на дървета, като те са вече много големи и корените им надигат тротуара или надигат улицата, да ги заменим с нещо друго, дето да е по-малко и да не пречи на тротуара. Липите цапат с цветовете, джанките цапат с плодовете и е опасно за децата. Така че да седим малки декоративни дръвчета, които, разбира се, имат съвсем друга функция. Поне масово в моя град София аз виждам улици, на които е имало стари големи дървета, липи и така нататък, са заменени с едни малки колбички, би ги нарекла се, кръгли, забодени на клечка близалки. Но хората са много често казват, да, не искам да я мета тая липа, да, тук ми цапа тая джанка, айде нещо по-мъничко и по-питомно да засадим. Да, и другото, нека да махнем, защото сигурно има изсъхнали клони и те са опасни. Нали? Може да няма никаква експертиза, както ти казваш, Велиславе, нали? Че трябва да има експертиза, когато едно дърво е опасно, но се казва, тук миналата година едно дърво в Борисовата градина уби някой, дай да изсечем превентивно още няколко. Така че този тип обяснения хората се доверяват. Щом общината е преценила, може би наистина не може да се асфалтира без корените да пречат. Дай да махнем дървото, за да минават колите. Ако говорим за корените, те в болшинството от случаите, в болшинството от видовете, повърхностните корени пак са резултат на лоша грижа за дърветата. Когато посадното място на дървото е малко, когато настилката отстрани не пропуска достатъчно вода към дървото, то се бори да оцелее и прави повърхностни корени.
Така че повърхностните корени са резултат от това, че не сме положили адекватната грижа за дървото, а ние след това отиваме и просто го махаме. Става, хем не се грижим добре за него и после решението и брадвата. Хубаво. Обаче ето сега с тия температури, този човек, дето му е цапало на терасата липата, сега плаща сигурно 20 евро поне на един климатик на месец, за да си охлажда апартамента. А ако липата беше пред блока му, разходите му щяха да бъдат доста по-малки. Цяла улица на Троян. Ма как го учи? Аз наскоро го изчислявах. Наскоро го изчислявах колко носи сянката на едно дърво за охлаждането и за среден апартамент в България, горе-долу, в тези топли месеци 3-4 ти носи едни 30, т.е. 20 евро средно. Да, но 20 евро на месец, така? Да, но не са само 20 евро. Майка ми каза... Не знам, за мен красотата на това да имаш пред прозореца си едно дърво е повече от тия 20 евро. Електричество за всеки е различно. Не го считай така. Американците още в 2017 година сметнаха милиарди теравати електричество, които им спестява в градовете дърветата. Има го много интересна публикация. И при тях все пак, нека го сметнеме. Това става въпрос за доста електричество за един град, като София или като Русе, но и като за България, като цяло. Няма да имаш нужда от нови източници на електроенергия, ако дърветата успеят да ти спестят едни 3, 4, 5, 6 градуса. Добре, а какво ще кажете за видовете дървета? Аз съм така пристрастна към цапащите и миришещи дървета, защото те са полезни за градското биоразнообразие, за което Бояна каза. За да има птички, пчелички, трябва да има и цъфтящи и даващи плод дървета. Толкова ли пречи, важно ли е да няма плодове, да няма капещ прашец? Бояна? Да, замислих се. Аз всички тези дървото, цапа, джанката, какво ще правиме. Има дървета. По отношение на цъфтящи дървета, те са красиви. В смисъл, те не цапат чак толкова много, според мен. В смисъл, колко една липа, той изсъхва, става на прах и в един момент следващия дъжд той изчезва това нещо. Видовия състав може да е доста разнообразен. В смисъл, има по-сухостой. По принцип, когато се съди едно дърво в градска среда, то е избрано така, че да издържа на градската среда, тъй като градската среда не е от най-приятните среди. Мисъл, има много по-голямо засушаване, има запечатване на почвата, въздуха е мръсен, много по-малко проветряване, много по-ниска влажност на въздуха. Тоест, априори растението, дървото е поставено под стрес. Така че те или иначе се избират видове, които са подходящи за градска среда. Сега, зависи дали говориме в зоолично озеленяване, парково озеленяване, специализирано, дали е в гробищен парк, болница и така нататък. В смисъл, за всеки случай има видов състав, който е подходящ за едно място. Така че една джанка може би не е подходяща да бъде поставена на улицата, но пък е подходяща да бъде в двора на една детска градина. Според, децата биха били доволни. Тоест, си има специалисти, които разсъждават по този въпрос и аз бих казала, че примерно в София и изобщо в България видовия състав е доста богат и доста разнообразен, защото ако примерно погледнем на Запад, където се занимават с селекция, за тях това е висше изкуство, да селектираш конкретен сорт, да го направиш примерно само с червени листа или просто да няма плодове и така нататък. За мен там, според мен, честно казано, видови състав е много по-ограничен. Тук при нас е някакси имаме по-висок видов състав, по-високо биоразнообразие с една дума на дърветата. А тази логика да се засаждат дървета близалки, дето да не надминат първия етаж, за да не пречат на прозорците, каква е логиката? Те всъщност нямат толкова и функцията на дървета. Нито дават сянка, нито пречистват много въздуха. Брои се, че има дърво, но то всъщност няма тези функции.
просто е декорация. Да, в смисъл има един явор, който е с така кълбовидна форма, така наречената. В смисъл това е декоративно дърво, което така е селектирано, че короната да не расте прекалено много и от една страна това е по-лесно за поддръжка от общината. Защото ти примерно, И вземат по-малко място. не влизаш. Взема по-малко място и в една градска среда има страшно много хора с страшно много мнения и страшно различни мнения. Тоест, ти за да можеш да угодиш на всичките тези хора, трябва да намериш някакво средно решение, което да е окей за всеки един участващ в тази среда, в тази общност. Може би така тези дървета, които те ще пораснат в един момент. Но за съжаление, много често, тъй като това са контейнерни дървета, които са гледани в разсадник, в момента в който ги посадат трябва да има много сериозна грижа преди да пораснат. Но те ще пораснат, те са просто твърде малки. Мисля, след 20 години, ако ги погледнем това е явор обикновено с такива малки корони, те са, в смисъл короните им порастват и стават доста по-големи. Но за всяко едно дърво има нужда от минимум 20 години, за да почне то да дава всяка една своя екосистемна услуга, както каза Тома, откъдето започнахме самия разговор. И самото устойностяване. Тоест, в устойностяването, което разказа Тома, влиза всичките тези 20 години, в които са инвестирани в това дърво. Мисля, поддръжката на дървото е вид инвестиция също. Мисля, ти минаваш, окастряш го, поливаш го, нали, в идеалния случай. Аз това ще да кажа, че аз лично не виждам инвестиция. Дърветата, които наблюдавам, някой да ги полива, кастри и така нататък, защото са пуснати на даден им е шанс да оцелеят, ако са достатъчно силни, но не виждам някой да ги полива и да кастри. За кастрене... Това е любим разход на общината, да си наеме частна фирма да кастри. Аз затова съм на мнение, че този тип услуга, кастрене и премахване, трябва да се извършва от общински служители, общинско дружество. Залесяването мога да възлагаме на частни, защото когато една частна фирма има един рамков договор с общината да премахва, да кастри, тя за да си може да си формира доходите и съответно печалбата на инвеститора, може да мотивира един районен или един общински озеленител. Те в случая повечето не са и озеленители. Аз много съжалявам, че нали, озеленителите ги няма даже в такива големи градове като София. Нали, да речем някой еколог в кавички, просто защото не му знам каква е квалификацията, да го мотивира да каже, тук трябва да се кастри, тук трябва да се сече. И фирмата съответно идва и хората, които извършат тази услуга, за които ние сме платили, всъщност нищо не разбират. Нали? За съжаление, аз ги гледам по нашата улица, те просто не разбират какво правят. Нали? Не са злонамерени. Не са злонамерени, но това не са специалисти, няма кой да ги научи. И се презастраховат, като кастрят колкото може повече. Не, всичко там е сметнато, толкова обем ще се свали, толкова ще се раздроби, толкова ще се отнесе на депото за биологични отпадъци, всичко това е изчислено и това носи едни приходи, едни хора са заети. От тази гледна точка считам, че по-добре да се прави от общината, за да не че да се прави по-качествено. Аз не съм убеден, че общинските служители ще бъдат много образовани и знаещи, но поне там няма да има натиска на бизнеса да изкара малко повече приходи, като по-кастри дървета. За разлика от Бояна обаче, аз да си кажа за дърветата, кръглите форми, нали, горски съм, признавам си, за мен и акациите, сега гледам, че и каталпи са почнали да слагат в такива кръгли форми, което бях в ТТВ и ми направи впечатление множеството каталпи в подобни форми. За мен това не е дърво. Нали, има място, да, на някои улици, където тротуар е 1,50 м или 2 метра, да, там има място, но на големи улици с голямо пространство, където имаш един голям тротуар 6, 7, 8, 10 метра и там трябва голямо дърво, за да го покрие със сянката, за да могат хората да ходят по него с удоволствие през топлия сезон. Нали, иначе, да, кръгли форми, може да сложим
в някои къщи, както в случая направиха в центъра на София на Ларгото, защото там е един контейнер, той няма пространство много и съответно корените на тези имитации за мен на дървета, горе-долу ще са достатъчни. Нали, И сянка няма никаква смисъл. Да, аз всъщност затова съм доволен, може би, че идеята на Ян Гел ли беше да слага по едни изкуствени системи там в съседното пространство около Света Неделя. И форми не са изпълни, защото за мен това си е място. Площадите в днескашния си вид, който ние сме свикнали като едно голямо голо пространство, където гражданите да се събират, трябва да изчезнат от нашата представа. Нас не трябват площади, да, може да няма нищо друго, но те трябва да са покрити с големи дървета, за да могат хората да се събират. Защото на един площад, който през лятото става фурна с 55 градуса температура, и той никой не ходи. Нали? Аз съм ги гледал и в Пловдив и навсякъде. Нали, гражданите ходят по ръба на площада, там където е сенчетата, я към парка, я към някоя сграда и никой не преминава през това пространство. То е обезчовечено това пространство и то трябва да се очовечи с дървета, защото няма друг начин. Всъщност в София имаше доста така наречени проекти, достигнали някакъв етап на одобрение, които не бяха изпълнени, защото предвиждаха сеч. Едно от тях е Света Неделя, слава Богу, все още не са я изсекли. Там има едни огромни прекрасни лепи, но има одобрен проект, който заменя дърветата с едни модернистични бетонни или подобни фигури, но виждаме, че други проекти бяха осъществени, Опалченска и изсечена и застроена. Така че да видим какво ще се случи, но аз мисля нещо друго. Хейтенето на общината, нали, ще продължим да протестираме, ще продължим да подаваме сигнали, ще продължим да водим дела. Аз почвам да се опитвам да се спасяваме поединично, да засадим няколко дървета, да ги отгледаме. Тази пролет засадихме и се оказа, че на общинската зелена площ, когато гражданин засади дръвче, минава после общинската поддръжка и го окосява. И се чудя, няма ли някакъв начин, окей, общината няма да го свърши. Аз съм съгласна да засадя, да поливам, да гледам, но поне никой да не го унищожи. Как можем да направим това? С елементарна грижа. Той не го унищожил, защото мрази дърветата. Той е човек с тримера, който минава, нали, той не обръща внимание. Ако обърнете внимание и влезете, включително в уличните дървета, което съм учуден, нали, защото и там се появява с тример, и веднага може да видите в основата му как е нарушена кората, колко са пострадали, в някои случаи просто изсъхват дърветата след 1-2 години в резултат на неумела работа с тримера и липсата на една елементарна защита. Рязваш една бутилка отгоре и отдолу пластмасова, правиш го като маншон и го слагаш в основата с примерно едно желязо, някаква арматура забиваш, за да си седи на мястото. Нали, това поне ще ти гарантира, че човека с тримера като дойде, защото има преди, че тези хора също не са обучавани. Нали, него му се връчва тримера, връчва му се каската с шлема и действай. Каквото разбираш, колкото разбираш, и всъщност един такъв човек, който не разбира, може да ти унищожи имущество за огромна стойност, просто защото той не разбира, не го прави от злонамереност. Той просто не знае как. Въпросът е, не можем ли някакси да уведомяваме общината, окей, като няма да се гриеш, няма да засаждаш, поне ето тук има дърво, нека да бъде регистрирано някъде, така че да не бъде унищожено. При вас в Брюксел имате подобна система, нали така? Да, в смисъл има. Даже много интересна става в предварителния разговор с теб, когато си говорихме. Даже има и то е план свързан с климатичните промени и как града се адаптира към климатичните промени. Самата община предлага засаждане на дървета по предложение на... Даже те поемат цялата логистика по самото засаждане. Те си наемат професионалисти, които да направят това. Ако ти искаш
улично дърво или дърво, което е в общинска земя. Тоест заявява, може да е един гражданин, може да е група граждани, заявяват и съответно вече се знае къде е това нещо. Ние пак стигаме Тоест, до какво въпроса да... казваш на общината, пред балкона ми има зелена площ, на която искам да отглеждам дърво. Да, И те ти да, го засаждат. точно така. Точно така. Те ти правят самата дупка, в смисъл правят и разпечатват. Нали, по принцип там в момента много се работи по разпечатване на в смисъл, премахване на тротуарни плочки, на асфалт, за да може да стане колкото се може, което пак Тома го разказва в началото, да може водата да преминава и да попива, за да не се получават тези високи води, които после задръстват градската система, нали, при много големи валежи, които задръстват. Може тук на всеки един град има, мисля, всеки е виждал как когато изведнъж се изсипа един огромен порой, как всичко се задръства. Всичко това, включително и уличната вода, тя отива в канализацията, която отива в пречиствателната станция. Защо? Тя се ползва за разреждане на отпадните ни води. Обаче, когато имаме високи води, както е, нали, при един порой, колкото по-голяма площ е разпечатана, т.е. тя не е запечатана от плочки или от асфалт, толкова повече потъва в почвата. Съответно, освен че не тормозиме отпадаш, в смисъл пречиствателната стация, да, и канализацията. Другото, което правим е се пълнат подпочвените, подземните водни тела. И това, което Велислав казва, така оцеляват и дърветата в крайна сметка, като имат достъп до водата до тях. Така, но не само. В смисъл, от това се облагодетелства, нали, в един момент от тези подземни водни тела, всеки един помпа от тях вода или да полива, или да си мие колата. Мисля, защото, примерно, на територията на София задължително, ако искаш да си миеш колата, нямаш. Или да поливаш, нямаш право да поливаш с вода от водопроводната мрежа и така нататък. Но това винаги ми е било смешно, защото от 10 години гледаме картинки от Париж, улица или коя си преди, асфалтирана улица или коя сега с трева и дървета, Барселона, всички големи градове, София е обратното. Улица Опалченска преди една година и улица Опалченска сега, виждаш дървета срещу асфалт. Но да кажем, че догонваме, не знам кога ще догоним. За мен е важно като граждани да имаме някакви инструменти. Това, което правят в Брюксел, ми се вижда много хубаво. Другото, което ме притеснява е, че дори места, които на хартия са зелени площи, общината започва да ги нарича кални точки. И понеже са кални точки, на които някой паркира, се започват районните кметове да се хвалят. Този месец асфалтирахме не знам си колко кални точки. Запечатваме зелени площи, защото не сме решили проблема с паркингите. И никой дори не казва, че това са зелени площи, които общината плаща да ги асфалтира. Имаме наредба 7, която регламентира в един имот, един парцел, колко трябва да е процента на озеленените площи. В центровете на градовете е по-малък, в кварталите е по-голям. Ако се промени тази наредба в полза на озеленените площи, тогава просто няма да имат, нали, нормативна база, с която да асфалтират озеленена площ, защото тя няма да бъде достатъчна по норматив. Докато сега явно тия площи не се водят, може би точно озеленени, не знам с какъв статут се водят. И зелени площи, за които не е проведено мероприятие по озеленяване. Пред моя блок също имам едно такова, на което пак засадихме няколко дръвчета. Писала съм на общината и те казват на районната администрация, районната администрация няма бюджет да проведе мероприятие по озеленяване, ако етажната собственост се събере. Разбира се, нашата етажна собственост никога няма да се събере, защото е огромна. И всеки поединично забожда едно дръвче, ако оцелее. Някак си липсва ми някаква рамка, която да подкрепи едни такива усилия. Дори не усвоени озеленени площи, ако те са били предвидени за озеленени площи, само с решение на Общинския съвет може да не са промени. Но явно Общинския съвет приема такива решения и именно с идеологемата за калните точки. Това е що е кална точка? Добре, паркиране... Не знам, Тома знае по-добре в крайна сметка. Не, разбери го. Ние сме изостанали, специално за София, сме изостанали с десетилетия. С десетилетия по отношение на дърветата. Бояна говори за Брюксел, аз мога да говоря за Кембридж, мога да говоря за Ню Йорк, мога да говоря за Париж, мога да говоря за Виена, мога да говоря за
Всеки един голям град в момента разбира каква е ползата да има повече озеленени площи, което означава не покрити от бетон, асфалт, плочки или т.н. Това е част от регламента, т.е. това е създаден регламент и прият, защото сме оценили като общество в Европейския съюз, че това е полезно. Във всеки един град има стратегия за развитие на зеленината, на озеленяването, на дърветата. Нью-Йорк прие сега поредната нова, има страхотни в Кембридж. Всичко това и ние стоиме някъде в дъното и се занимаваме с глупости, като град, като градска управа. Нали, това ми липсва. Нищо, че всички сме задължени и в Русе, и в София, и във Варна да имаме стратегия за адаптация към климата, и какво като имаме. Нали, тя не извежда основното нещо. Какво да направим, за да стане града ни по-добро място за живот? Примерно тия паркинги, които ги правят пред блоковете, не е задължително да бъдат с асфалтово или бетоново покритие. Може да са с чакъл, грунт или нещо друго, което пропуска водата и не пречи на озеленяването. И да не са, нали, някакви компактни територии за 20 коли една до друга, да са разпръснати. Така че колите и озеленяването, според мен, има вариант да съществуват заедно. Освен това, което преди малко коментирахме, косенето на трева, освен че тя не трябва да се коси до пръст, нали, все пак не повече от 30% от тревата трябва да се премахва на едно косене, но би било най-устойчиво и най-ефтино тръгналите дървета сами природно, нали, в тия площи да бъдат оставени. На тях им трябва само да ги едно колче и нищо повече. Защото засаждането на едно друго дърво е пари за самото дърво, тия колчета, които слага общината, също са ужасно скъпи, 3 години поливане и т.н. Ако някой си направи труда при косенето на тревата да запазва естествено тръгналите дръвчета, ще имаме естествено, безплатно и устойчиво озеленяване. Нали, той ще реши и проблема какви видове да слагаме, защото те видовете сами си показват кое, нали, тръгва и кое си отива, защото за съжаление климата наистина се променя. Аз си дадох труда с специалисти така да коментираме кои от нашите видове имат най-добър шанс за оцеляване при новия климат, който настъпва. За съжаление все по-сух и все по-горещ. Нали, това са основните характеристики. И, нали, стигнахме до някакъв извод, че ясена, габара, копривките и софората японика може би имат най-добри шансове в новия климат. Бояна, ти в крайна сметка точно по тия теми работиш. Какво мислиш, че трябва да има ново, нали, извън тези политики, разпечатване на почвата, засаждане на дървета, които са от десетилетия? Какво ново трябва да се помисли като политики и да започне да се прави? Различни видове дървета ли? Имаме и за топлене, и за засушаване и много други стресови фактори, които ти избори за градовете. Ами, то може би, нали, никога няма нещо ново. В смисъл, не откриваме топлата вода. В смисъл, тя винаги е съществувала. Може би просто да имаме отношение. В смисъл, да имам отношение към това нещо, защото за мен всъщност тъжното е, че няма отношение, както всеки един от вас го спомена това. Няма отношение към важността на зелената система в градска среда, въпреки че всеки един от нас, няма човек, който, ако му предложиш да се срещнеш в парка или всеки един човек би предпочел да бъде на едно зелено място, нали, както казахме, имотите са много по-скъпи, които са до парка, нали, не случайно всеки иска да си купи дали къща или апартамент близост до парка. Трябва да има отношение. Това е за мен страшно важно. В смисъл, регламентите, законите, те са инструмент, който насочва какво трябва да се направи. Но просто трябва да почва да се прави. Това е. В смисъл, някак си няма отношение, няма внимание. Сега за инвестиции, според мен, пари винаги има. В смисъл, стига да искаш да направиш нещо, то може да се случи. Това са кампании, образование и желание. Това е
Много интересно, примерно в Брюксел, започването на озеленяването, както примерно Тома спомена за площадите. В смисъл, за мен, аз също, моята лична мечта е всеки един училищен двор, например, да бъде озеленен. Защото към момента това просто тези дворове не са употребяеми, според мен. В смисъл, има как да се направят, както и да е. Нали, те да бъдат озеленени. Това е... Да, това е отношението. Просто да почнем да разсъждаваме по въпроса как ние да включиме природата в града. Защото те иначе все повече се отдалечаваме. Просто да й позволиме да съществува, което е един баланс. Ние в никакъв случай, нали, единствено и само върху това да се концентрираме. Но тъй като някакси никога не обръщаме внимание на това, то винаги остава природата някакси, както каза, нали, нека да бъде оставено растението, самораслото, така наречените саморасли растения. Страхотно, факт. Това е най-издържливото растение. Пак е отношение. В смисъл да има инструкция към този, който е с тримера, да има отношение на кмета, да има отношение на еколога. Всеки един, не знам, честно казано, малко сложна задача. Това е, считам, че... Искате ли всеки да си каже какво би искал да се промени на края на нашия разговор? В София сега избират главен архитект. Имам мечта да изберат главен градинар на София. Нали, по същия начин, със същото внимание и със същата отговорност, каквато архитект. Мияна? Ами в общината да не разглеждат дърветата само като декоративен елемент от градската среда, като жизнено необходима част за живота ни в града. Като за начало наредба за кастрене на ниво държава, за да не е всяка община, те са 263 и колко бяха в България, да импровизира и да премахва короните на дърветата и да казва, ние ги окастрихме, 5 години няма да се занимаваме вече и те дърветата половината се заминават. Благодаря ви много. Да видим какво ще се случи с нашите дървета от тук нататък.